Здравейте, приятели! Аз съм Ивайло от мандра Родопа Милко, село Смилян. Намираме се пред нашата мандра. От 1994 година произвеждаме чисти планински продукти от планинско мляко и се грижим за добрия вкус на нашите продукти. Произвеждаме над 25 артикула, които могат да се намерят в търговската мрежа на България. От 2000-та година развиваме и туристическия бизнес, като имаме къща за гости, млечен дом. Тя е тематична към мандрата. Там се сервират вкусни млечни продукти и се приготвят ястия с нашите сирена и кашкавали. Страхотна нацъфтяла есен в село Смилян. Влизаме в двора на мандрата. Двора е пълен с автомобили, защото вчера беше празника и днеска също е празника на Смилянския боб. Това е къщата ни за гости, млечен дом. Така, това са кътове за хранене. Там е възстановката ни от старата мандра. Тук е и нашето предприятие. Мандрата. Това е колекцията ни от крави. Всичките са подаръци от гости на хотела и на къщата за гости. Те знаят, че се колекционират такива кравички тук и всеки носи подаръци. Магазина е пълен с клиенти. Тук хората могат да си напазаруват вкусни млечни продукти, продукти от региона. Заповядайте.